Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Трансформиращи състезания. Днес ще играя не с монстъра, ами с човек, който за първи път вкарах в сървъра. А именно Корка, така че със сигурност ще бъде забавно. Вие, ако желаете още трансформиращи състезания, не забравяйте да пръсите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Стрим днес няма да има, тъй като няма да съм си у нас, така че най-вероятно ще го отменим за утре. Или направо в петък. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ау, то не се вижда. Бях забрал, че така бъгвам. А особено ако си с... Мога ли? Делит и си го триеш. Бутона. Нямам делит на тази квадра. Шанс е. Не знам дали можеш да го спреш. 10 км. И това се води дълго. Нещо са се объркали. Тука една лоша кола си заминал. Колкото и да мога да караш, на този сняг няма тръгване. Съвет! Карай внимателно. Скоростта може да ти... за тебе, между другото. Скоростта може да ти загуби състезанието, не да ти го спечели. Внимавай как взимаш слипстрим от останалите, защото на завоите може да те прецака. Последния път монстъра загуби от мене, защото взе слипстрим на последния завой и се завъртя. Да смятай. Аз съм плътно за тея, между другото. Да, виждам. Арабина. Аре, дърт те обоснаха. Мале, абе, помня го по-хлъзгав този сняг. Да, хлъзгав си е, хлъзгав си е. Доста хора заминаха отстрани. Мама мия. Са нагоре из богатия квартал ще е болка. Айде, за 1 сантиметър не успях да взема завоя. Буквално за един. Я да видим. О, супер, супер, супер. Тука моторът ти е най-добрият приятел. Особено ако е кросов. Хлъзгаш ли се, Корк? Ми не. Просто изпуснах завоя, брат, защото прекалено бързо. И аз бях така, ама... Ма не съм много назаре, честно казвам. Очаквах да спра. Набих спирачката 3 години по-рано. На кое място си? 8-мо, 7-мо... Тук сме доста значи голяма групичка. Да, до тебе съм, до тебе съм. Айде, аз съм GG. И аз, патриот стреч. По-добре си. Аз съм с... Какво ванче. По-добре съм? Виж направо, то не завива, бе, брат. Бах ти! Те ви ме как хората са спортни коли обаче изхвърчаха тук. Леле, точно на това ли трябваше да ми даде бурито? Прекалено много се хвъзга, брат. Това направо е... Това не е интересно даже, брат, да се кара честно казано. Аз мисля, лесна просто. То спък. Ми, това ти е скука, брат. Това не се кара. Давай, не се отказай никога. Ако ти даде МК двойката, тука си господ направо. Защото нямаш допир. То е толкова светло, е, брат. Але, аз колко позиции загубих за това. Това няма спиране, бе, човек. Моля ти се, реванширай ми се. Аааа, супер. Електрически джип. Моя джип. Кю. Оп. А така. Ели. Мога да завърша на първа позиция. Не съм много далеч от първите. Седми станах. 50% от състезанието замина. Кво е това? Холеле! Ужас! Ужасно нещо ми даде. Пред състезание за кучетата. А винаги е тъй. Но аз няма да се откажа. Давайте ми слипстрим, ей, животни! Трябва ми нещо много брутално в момента да ми даде, брат. Не виждам следващия трансформ. Ей, тай, какво е това, бе? Кърт, каква е тази триколка, бе? О, това не завива, рип. То не спира, това, то не си... завива, то направо нищо не прави, да, това, да, братле. Да, това е отвратително, съгласен съм. Изпуснах чекпоинта, я гле. Аз съм буквално на последно място.
О! Джипка! Супер! Раз легит, няма как да съм по-назаре в момента от това. Не, не е супер! Боже, господи, какви аномалии ми се случват, ако знаеш! Аре, дай нещо като хората, брат. Един мотор и... топ 3 съм без проблем. RS7B, братле. Оооо! Това е една от бруталните коли. Садлер. Не, сад съм за него. Формула. Пича получил. Не виждам. Мале, направо съм на Driftwood. Има, има. Първи има къде разбърка. Проблема е, че останалите получават хубави коли. Ох! Коли изгрисли, вратле. Няма, това е много бавно! Направо ме боли. Ай, дай един мотор на края, бе. Ау, вау! Лека. И? Ако ме пуска настрани, доста забавно, брат. А, това ми помогна. Мале, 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 как управлявам? То се заби. Ай, тия с формулите са много брокън тука. Формулата не се хлъзга, човек. А, не са, бе. Издат for real. Аз правя Токио Дрифтис. Богатия квартал. Тия пичове се удариха. Добре. Айде, моля ти се, последен трансформ. Еле! Как ще ми дадеш? Такова, бе. Не, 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 не. Еми няма. А, чакай! Брат, аз съм първи! Чекпоинта! Хайде! Хайде, мачкай! Победа! Мудри! Ей, това нямам идея как се случи. Нямам идея как се случи, човек. Мали, това ще бъде бая-бая дълго. Това с Source 2 също, брат, ще... А, ти говори за съзнанията, не върмайте. Ма се мисли, че си приказваме и че ме обиждаш. Пикай ми в пустата. Моля? То спок си, брат. Аз какво казах, братле, той какво пише, брат. Обявявам, аз спок си, братле, е така. Онлайв. Помай, ти си ни обявявам. Айде, късмет! Така... Първо ще карам малко по-внимателно. Докато не излезем, пък на офроуда ще се молим да не получаваме дебели неща. Първи трансформ. Добре, прилично. Формула кола, брат. Кой се взриви, бе? Имаш буста с формулата, да знаеш. Как? Бонус. С хикса май беше или не съм сигурен. Ей, готова, лошия брат, втори. Как са бустове? Нямам буст. Имаш Ейли Хикс. Виждам ти го, че го имаш. Ага. Мали... Мога ли да сейвна? Е, добре, брат, добре. От формула на картинг, брат. Сейвнах. Ясно. Ооо, красота. Това не е бавно, е. Така. Той обръщане не трябваше да става, но съм с мотор. Добре, бако. Къде си, Кор? Кето го? Брат, от формула на картинг ми давал, е, Васе! Супер, радвам се. От моторна... изхвърчах от картата. Ясно, брат.
Ама е добре, бе, какво? Просто при трансформа не е лошо, няма брат. Управление на автомобила. Пред мене прелита, братле, така картите, брат. Газ, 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 газ. Маля, много мразен тази писта, няма да те лъжа, брат, всичко най-лошо. Да, между другото, терена не е от най-приятните. Аре, дай нещо. Ти ли си първи, бе? Добре, това не е лошо. Ай! Мерцедес, мерцедес. Поне да беше от хубавите. Аре, бе, тука само дрифтвам. Пърка му заби стрима. Той лев не играта май. Рип. Yes. Рип. Пряхме му интернет нещо. Кво взех? Къв е тоя мотор, бе? Ай, ай, рокерски. Мале, какви коли са набарали те, спичове. Ай, това е. Точно за асфалта. Красота. Давайте да ги дърпаме. Само един буз да се изстрелям така мазничко много напред, ако може. Или не може. Ми не може. Реално, дали да шупям всичко? Спря тока, братле, за половин милисекунда, братле. За една стотна спря тока и се рестартира и моя комп и нейния, брат. И на жена. Толкова фудър. Толкова фудър, бе, брат. Толкова фудър, ще се шупя, бях пари с кола, кола. И ще набил един тупани към монитора, бе. Е, спока, брат, нека да си бил първи. Нека да съм бил първи, нали, брат? Да. Корх, ще спечеля за тебе! Е, един път да ми вържи нещо хубаво и не се е майка, бе, брат. Ай, или пък път можеш да не спечеля. Трансформ! Бързо! Той, какво направи лошия, бе? Човек... Е, много е далеч трансформа, чак. След завоя е. Айде, де. Добре, аре, че Васе, за мен някои е спечели, не могат да карат. Васе, за мен е спечели. Добре, брат. Дай му жега на ретро автомобила. Ох, то с мотора обаче ще ми е пречка. Няма дилей, брат. Тука трябва да е газ на макс. Не. Добре, бе, добре, окей. Ох, брат, направо ще се разрева, брат. Ще... Еми, разчитам на хубави коли, иначе няма как да спечеля. Аз съм с първите четирима в една групичка просто. Ей, тоя трансформ. Еле! Койка, еле! Еми, Сасквач, нали го знаеш? О, да, тъшат. Ама, нищо. Аз с него ще ги скъсам. Гледай какво става, гледай какво става, гледай какво става, брат ми! Дай, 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 дай! Не мога да завия. Не мога. Айде, де! Ех! Не, о, това много ме забави! Той има и кил, брат, представяш си? А, ако не беше то са склач направо! Свърши ли? Имам време, имам време, имам време. Оле-ле, то даже е с мотор лошия. Няма. О, то е с шотаро, никакъв шанс да го изпреваря. Ако не му даде нещо бавничко тук на последния. Я да видим. На мене ми го даде, добре. Бабешки автомобил. Ох. Чай да не загуби още някоя позиция, че направо ще се откажа. Еми, трети съм. Шанс. Айде, успех. Мале, тази жена се сипаха направо. Мръсна жега.
Иванчо е първи. До кога ли обаче? Тук има по-малко трансформи, така че при няколко хубави коли... Мале, ако не ми беше дал чекпоинта, щях да рейджена. Аре. Това нямам идея какво е. Брат, аре човек! То с нещо лошичко получи май. Брат. Оле, той не мога мине от там! Не мога мине с камиона! Брат, то буквално не ми е интересно да го игра това, човек. В смисъл, това е... Несериозно е това, аз нищо не получавам. И това е вече трети ден, брат, от състезания. Еми... В смисъл, то не е интересно, брат, аз... Sounds like your problem. Някой е получил летящия мотор. Той просто читва пътищата. Ох, добре, че му се сменя тука. Ай се е забил даже. Охо, охо, ей, сега ще дръпнем рязко. Само ако може да не ми взимате слипстримчето, приятели. Лошо, ти ще ми го вземеш. Ей, с това бавно нещо, как го взимаш? Дай сега ти да виж как ще ти издухам. Ай, легас. Моля! Как този чип е толкова бърз за Бога? Пах ти късмета. Моето едва вдига в 200. Нямам думи. Не очаквах такова нещо от тази кола. Разочарование. Време е за настиганки. О, чакай, че май отидох камъните леко. Първо обиколка. Буквално по два трансформа на обиколка. Ако имам късмет, може не само в топ 3 да съм, ами... Добре. Плейт. Ретро. Охо, това какво е получил дебелия. Първите са получили много бавни автомобили, идеално. Така, грабваме първата позиция. Настигнах от миналата обиколка един. Ай, сега скоча. Добре, ма важно то, сега на магистралата. Ей, то ми дай, бах ти колите, бе, брат. Аз направо, братле, състезание след състезание мога да печеля, бе, да се. Супер съм тигъв, брат. Направо минията съм не... Брат, аз направо, я гледай какво става, брат. Аз ги убивам от състезание, бе, брат. Кокетче, кокетче, дай му газ. Нищо, че класик, това е бърдичко. Направо ги убивам от състезания, момчета. Толкова бърз не съм бил никога. Ти обаче ме настига, защото си взимат слипстрим. Гадно. Те са голяма колона. Втория и третия си взимат слипстрим нон-стоп и ме настигат. Мале, какви бухалки. Какви бухалки ще задам след малко. Мале. Минаме. Просто не е сериозно какви бухалки ще задам след малко, брат. Сега ще настъпя. Тюлип ми да, брат. Ми няма, брат. Който си има късмет, си има просто. Дай. Трета обиколка почваме. Може да кажа Сигма, реално и майка ти не може да се е ама като те направихме, реш. Ау! Ма не са сърди, нали? Ма не са сърди, нали? Тей, че сме квит, брата. Какво сипване? Какво сипване? Рейчи и как? Нали, пак ли бе? Тая табела и тия незавиващи коли. Добре, поне играта ме обича днес. Поре в това състезание, де. Това с какво е, бе? Два пъти на един и същи завой се ударих. И я го гледате от летящия мотор. Давай, трябва ми път. А така. Хайде, вамос. Адиос, мучачев. Еми, този трансформ ще бъде решаващ. Не. Аз с това нещо много трудно ще спечеля.
А той те са бавни, само един е сбърза. О, Flash GT, то ще ни изяде са на офрода. С това нещо ще ни изяде. Мога ли аз да дръпна от ликито? Не, няма. Остава, тая кола няма управляване, бе, лут. Този не може да ми взе... Взима ми. Демит. Буквално съм на финалната права! О, Формула 1, брат. Вземи, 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 за да не мога да завиеш. Давай, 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 вземи. О, това е вече скорост, лут. Дай му, бе. Трябва да читна някакво. Не! Не! Погамия даде, брат. Погамия даде. Успях, успях. Добре, GG. И така, аз съм доволен. Едно първо място и останалите в топ. Като разбира се, можеш и по-добре, обаче в хода на състезанието важна роля играят напрежението, концентрацията и не винаги всичко е на ниво. Но най-важното е да се забавляваме. Та надявам се вие да сте се забавлявали с това видео и да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!